Нещо ми прекъсна лайфа, затова го пускам пак и се надявам и вие да сте тук и да продължим дискусията. Не можах да прочита последния коментар, после ще го прочита. И за кое говорихме? Ще ви кажа. Надявам се да се виждаме пак. Нещо прекъсна лайфа и не знам какво се случи, но ще бъде на 2 части. Забравих за какво си говорихме. Наистина, когато се обърнем към себе си, когато не започнем да търсиме нашите начини и методи да се справяме с състоянията, ние тогава ще можем да си самопомагаме. Защото наистина, за мен е преди всичко, ако човек не иска да си помогне сам и Господ да слезе, той не може да му помогне. Знаете, чували сте го, но наистина си е така. Ако няма вярата, ако няма силата, тази сила идва. Защото в много случаи, нали, както при нас с биполярно афективно разстройство или друго психично заболяване, когато минеме някакъв етап на криза, ние тогава ставаме по-силни, осъзнаваме повече неща и желаем да живеем по-спокоен живот. Нали, как, примерно при мене, с годините съм нямала търпение. Нямах търпение, докато най-накрая се научих на него. Спокойствие, докато човек сам не си открие нещата, няма как. Нали? Само да съжалваме как медикаментите не ни помагат, няма да стане. Както знаете, много... Ние сме си енергийни същества. И ние се привличаме. Нали, нормално е това, което излъчваш, това и да привличаш. Нали, както примерно, явно повечето случаи на биполярно афективно разстройство с депресивните състояния. За мен примерно това се свързва и нали, с хората, които са обърнати навътре към себе си, интровертните. А пък екстровертните, според мен, сме обърнати повече към маниакалните състояния. Аз така си го определям, не знам. Но наистина Гери чата прекъсна, едвам се включих, не знам какво стана. Нещо се случи и прекъсна и при мене и искаше нали, да се сложи в страницата и направих нов лайв, защото нещо прекъсна предния, не знам защо. Така. Наистина не помня как завърши предния лайф, ама ще видя после ще отговоря на въпросите, които бях. Много ми хареса едно от нещата, което е свързано с средната продължителност на нашия живот. Да речем, че той е примерно 80 години. Да разделим половината и да видим ние смисъл, примерно, на колко години сме в момента и съответно да видим какъв период от време ни остава. И да се замислиме за тези неща, как искаме ние да си изживеем живота. Дали да се само обвиняваме, да се само обвиняваме нас, да обвиняваме останалите, да не търсиме съдействие и подкрепа, защото
самопомощта оттам нататък допринася за това ние да бъдем в добри отношения с останалите, защото наистина ние хората не може да ги променим. Нали, кой как разсъждава, кой какво мисли за нас, ние това не можем да го контролираме или да му кажем, че сега ще мисли за мен, еди какво си, няма как стане. Всеки един човек си разсъждава по някакъв начин, както и тази страница. Който иска да заповяда на страницата, който не иска да не заповяда на страницата, но там нататък всеки си преценява за него дали тя му е по някакъв начин от полза, което е моята цел още от самото създаване на страницата. Искате ли да си направим наша затворена фейсбук група? Вале, има групи. Има затворени фейсбук групи. За биполярно афективно разстройство има групи, да. Като напишеш биполярно афективно разстройство, ще ти излезат такъв тип затворени групи има в Фейсбук. И така, това, което много... Имала ли си момент, когато не си искала да помогнеш сама на себе си, избирала ли си съзнателно да се самонакажеш? В най-тежката депресия, когато исках да се самоубия. Тогава исках да се убия, да се самоубия. И това, което ме извади от това състояние, наистина ми беше в главата любовта и подкрепата, които имам от моите любими хора. Друг момент, съзнателно само да кажеш, друг момент, за момента не се сещам. Винаги съм гледала по един или друг начин да мога да се изкарвам. Но наистина, примерно тая година, много трудно ми беше. Около 5-6 месеца те бяха най-различни състояния и ми беше много трудно. Но факт е, че съм жива и здрава и съм тук. И продължавам напред. Защото този живот си тече. За съжаление, днеска сме тук, утре не се знае. И когато силата е в теб, значи респект. Благодаря. Пак си забравих мисълта. Та вечер си забравя мисълта, но няма нищо, ще се отаферясам. За мен биполярно афективно разстройство е подарък. Аз получих най-хубавите мечти, които съм имала, се сбъднаха по време на моето приключение с биполярно афективно разстройство. Аз го приемам така и знам, че когато му давам любов, той ме отвръща със същото. Да, не знам колко време ще бъда в ремисия. Дай Боже, всеки от нас да бъде вечна ремисия. Ама не знаем. Не знам. Затова трябва да продължаваме да се променяме, да търсиме начини за справяне, защото ако се оставаме само по течението, няма да станат нещата. И затова и създадох дневника за самопомощ, който в началото на видеото, не знам дали всички бяха тук, в началото на видеото ви споделих, че имам изненада за вас. Да имате една химикалка и един тефтер красив пред вас. Гери, поздравления за всичко, което правиш, за да помагаш на хората с бар. Би ли споделила, имаш ли обяснение защо тази година ти се е наложил пак хоспитализация заради смяната на лития или е имало и други фактори? Ами аз това го споделих, сега пак ще разкажа на 2 на 3 краси. Смяната на лития се случи май месец. Аз исках да започна да пия новия литий от момента, в който се почувствам по-добре. Затова изчаках 1 май.
В януари месец, от декември-януари месец аз започнах да се чувствам по-приповдигната, в по-голяма еуфория. Съответно и около мене хората започнаха да ме усещат. Както с написването на първата книга, така и с написването на втората книга, аз ги написах в мания. И двете ми книги, които издадох, те са написани в мания. Съответно, според мен дори, ако не бях в мания, нямаше да се получат така, както сега са се получили. От една страна е това. Просто си бях казала, сега, тук до една-две седмици, тъй като бях си написала на ръка книгата, сега тук до една-две седмици ще я набера на компютър, давам я за редакция и просто се потюрих това нещо да го свърша в много кратък срок. А всеки ми казваше, спокойно, има време, за къде бързаш, не дей. През това време, другото, което според мен и според моите близки ми оказа огромно влияние, беше многото разговори с хората. Много хора започнаха да се свързват с мене в страницата, да разговаряме. В смисъл, примерно, така като на лайв или като пишем, няма проблем. Но когато, примерно, се чуем и разговорите станат доста дълги, доста трудни и мъчителни, по този начин това на мен ми е действало на подсъзнателно ниво, така си го обяснявам аз. Просто наистина стана абсолютен срив. Абсолютен срив. Аз реално и го осъзнавах, че започва мания, дигнахме антипсихотика, започнахме нещата. И когато реално ден преди да ме хоспитализират, се видях с психиатър и той каза, не си за хоспитализиране, и на другия ден вече бях. И ме закараха моите близки в болницата. И просто явно при нас баланса, както и ти сама знаеш, трябва да има някакъв баланс. При нас, много често ми го казват, близките, ти не издържаш на напрежение. Било то и еуфорично, хубаво напрежение, било то и другото. И аз искам да напиша книга и да създам учебник за деца. Сега съм в лека мания и смятам да го направя сега, докато имам силен ентусиазъм. Надявам се тази мания да се окрути и много ще се радвам да ми пратиш и да размени своите книги един ден, живот и здраве. Наистина много ще се радвам. Това се случи, Краси. Това се случи и както миналата година успях миналата година, може би 2-3 пъти успяхме да овладеем нещата, но януари не. И наистина се стигна пак до болницата, която пък в момента и правят ремонт. И само се виждам с хора, които работят там извън болницата. Гери, тук да не се виждам. И викам, не искам да ви виждам ремонта. И така, моя подарък за всички вас и за тези, които после ще ни гледат, е да ви прочита набързичко дневника за самопомощ. Тъй като смятам, че наистина, който реши да пробва някакъв по-нов за него метод, да може да си самопомага, този дневник ще му помогне. Който реши, съответно, може и да си го поръча, физически говоря. Който реши, може и да си запише въпросите. Първо ще прочита самия дневник набързо, не е дълъг, и съответно после въпросите, на които ви препоръчвам ежедневно вие да си отговаряте. Съответно, вие да си прецените дали да е сутринта или вечерта. Поне при мен аз обичам да си вода дневници сутрин и съм си направила от вече, може би повече от година, когато се събудя, телефона да е далече от мене, поне час. Да си пия кафето, да си пиша дневника, медитация, да си заведа детето на градина и така нататък, но телефона реално поне час аз не го пипам сутрин. Дневник за самопомощ. На първата страничка съм ставила място за ваша любима снимка. Може да си направите един красив тефтер, да си сложите една любима ваша снимка, да си я залепите и просто всеки път, като го вземете този дневник, да си виждате тази снимка. Нека тази снимка ви мотивира всеки ден да се чувствате щастливи, обичани и ценени. Чудите ли се защо точно на мен се случи това? Защо страдам? Какво да направя за себе си, за да се почувствам по-добре? Защо нямам желание за промяна? Как да си съдействам?
Всеки човек има проблеми, които не знае как да разреши. Задаваме си въпроса как да го разреша, ала без конкретни действия ще се стоим в проблемите, депресивните, маниакалните и куп други състояния. За да желаем да бъдем физически и психически стабилни, то ние следва да направим промяна, като по този начин живеем пълноценен живот. В процеса на моето психично разстройство аз самата установих, че когато човек иска да продължи живота си, да живее в хармония и изобилие, да се справя с психични проблеми, то той трябва да се ангажира със себе си. Изследвайки своята личност, можем да си отговорим на въпросите и проблемите, които ни тормозят. Някои от вас ще кажат, за какво ми е този дневник, как ще ми помогне той? На въпросите отговарям, ако сте взели решение за себе си, ако искате да помогнете сами на себе си, ако сте постоянно всекидневно попълване на дневника, то вие ще имате успешни резултати. Друга биха помислили, нямам никакво желание да пиша и да се занимавам с този дневник. Добре, това е твое решение, съветвам те да опиташ. Усилието, което ще се наложи да направите на ден е не повече от 10 на минути. Научно доказано е, че навик се създава за 66 дни. Ако желаете, опитайте да записвате вашите мисли и чувства в продължение на 3 месеца. Затова съм ви подготвила опорни точки в допълнение. Бих споделила моята формула за ремисия, която подробно описах в първата си книга «Биполярната мечта». Само помощ, обкръжаваща среда, прием на медикаменти, психиатър, психолог е равно на ремисия. Идеята за създаването на точно този дневник произлезе от моя личен опит. В продължение на 13 години, вече 14, аз успешно се справям с бар. Благодарение на това, аз съм в мисията на живота си. Чрез дневника започвате да мислите положително, колкото и трудно да изглежда за вас. Именно позитивната нагласа задържа фокуса към оздравяване и благополучие. Моята опитност, вдъхновение ме доведе до желанието ми да съдействам на хората, които са преминали или преминават през психичен или друг вид проблеми. По време на кризи и ремисия аз водя свои дневници, които споделих в първата си книга «Биполярната мечта». Дори едно положително изречение от ваша страна по опорните точки помага да се фокусирате върху промяната си и това, което желаете за себе си. Отрицателните изречения ви държат като пленник в проблемите. От нас зависи дали желаем да бъдем психически и физически здрави. Всекидневното водене на дневници се чувствам в отлично здраве. Водене на дневник, формула за ремисия е равно на пълноценен живот. По желание може да споделяте написаното от вас в дневника с вас и близки или специалисти. В началото опишете сегашното си състояние, а в края състоянието си след водене на дневника. Ще се радвам да споделите вашите резултати в Facebook страницата. Опорните точки в дневника. С поставяне на ежедневни цели ние се стремим към един пълноценен живот. Сънят е важен за всички човешки същества. Когато отсъства продължително време е необходимо да предприемем действия, за да си го върнем. Усмивката е толкова силна и мощна. Тя е пътя към щастието. Дори веднъж на ден да сте я подарили на някого, то тя се връща към вас. Разходки сред природата помагат за общото ни здравословно състояние, действат на психиката и отварят съзнанието ни. Близките са хората, които полагат нужните сили и действия ние да се чувстваме добре. Благодарностите са начин да изразяваме себе си, да чувстваме топлина и хармония в сърцето. Да бъде благодарен човек ежедневно е способ, който всички ние притежаваме. Пожелавам ви приятно попълване и ангажиране със себе си. Бъдете здрави и благословени с обич Гергана Койчева. Името на притежателя, в началото да опишете вашето сегашно състояние, чувства, мисли, какво преминава през вас. Оттам нататъка, всеки ден си записвате датата, като първия въпрос. Какво искам да постигна днес? Какви действия предприемам? Втория въпрос. Имах ли добър сън тази нощ? В какво настроение се събудих? Усмихвах ли се днес? Какво почувствах? Какво ми даде разходката сред природата днес? Петия. Поисках ли подкрепа от близък човек днес? В какво се изразяваше тя? И шестото са дневни благодарности, като аз съм оставила място за 5, всеки може да си пише колкото реши благодарности. Това е подарък от мен за вас.
Ако не сте си записали въпросите, после може да си върнете лайфа, който реши да си направи такъв тип дневник, вече който желая съответно да си го ползва всеки ден в един красив тефтер. Иначе, това е по принцип, това представлява дневника. Това е дневника. Вие сте ги виждали, ма да ви ги покажа. Това е книгата Биполярната мечта и последната Биполярната промяна. Двете книги. Затова ги създадох тези неща, защото според мене, когато споделяме нашия личен опит с други страдащи като нас, съответно и техните близки, малко или много ние можем да съдействаме, за да можем да сме си взаимно полезни. Супер идея за дневника. Аз си водя дневник ChatGPT, той ми дава насоки, безценни съвети. Той ме следи, все едно е лекар и психолог. Пробвайте, безценно е, супер. Благодаря, прекрасно подав, благодаря от сърце. И аз благодаря от сърце, че бяхме заедно тази вечер. Двата лайфа ще ги кача и в YouTube, така че после, който желая, може да си го гледа и в YouTube. Имена почти не съм казвала, така че да няма някой да се притеснява, че съм споделила неговото име и така нататък, или само кратко име, ако съм казала. Но нека да бъде полезно на хората като нас. Хора, не сме сами, много сме. И наистина, ако не започнем да си самопомагаме, ако не започнем да се променяме, ще си стоиме с психиатриите и с лекарствата вкъщи. Но просто на мен това не ми е вариант. Може ли въпрос? Да, може, да. Тук съм още. Благодаря ти много, мила Гери. И аз много благодаря, че бяхте с мен. Гери, безкрайно си интелигентна, никой никога не ми е казвал толкова полезни неща, ти си уникален човек. Надявам се да съм полезна наистина. Много благодаря. Много благодаря за милите думи. Благодаря, Гери, спокойна вечер и от мене. Само очаквам за въпроса, който ми бяхте написали. Може ли един въпрос? Да, може. Но не получавам въпрос. Ще изчакам още малко. Да. Има ли стигма за бар в България? Аз живея в чужбина. Да, стигмата в България е огромна. Много хора всъщност ми се чудят. Гери, как така заставаш с името си, с лицето си и говориш за тези неща? И аз това им казвам, че за мен един от начините да падне тази стигма е като се говори за тях. Нали, като се смишкваме, като не си казваме нищо и като ги потулваме нещата, няма как да стане. Нали, както аз съм го споделила и друг път. Първата криза, аз работех в фармацевтична компания и първата криза тръгна на работа. И когато вече след 6 месеца се възстанових и исках да се върна, те ми изритаха като мръсно коте в фармацевтична компания. Така че стигмата си е доста голяма, но като почнем да говорим за тия неща и според мен ще се случат нещата, хората да разберат, че ние също сме хора като всички останали. Добър вечер и от мен. Ние приключваме, после можеш да си изгледаш лайфа. Хора, много ви благодаря, че бяхме заедно. Радвам се, че си ми пописахте, аз ви поговорих и стана дискусия и комуникация. Съответно, по-нататъка може да си дадем някаква друга тема за лайф и да си говориме отново. Аз мисля, като вас имам бар от 20 години, по-добре да се казва гласно. Да, абсолютно. Ти си от 20, значи повече от мен, аз съм от 14, ти от 20 години. Абсолютно трябва да се говоря за тези неща. Предполагам и знам, че в чужбина е по-различно от тук.
Искам да питам неща, когато човек има мания, кога... Искам да питам нещо, кога човек има мания, кога има депресия. Ами това са двете състояния на биполярно афективно разстройство. Как, кога човек има мания, кога има депресия? Мисля, те са различни симптоми и при едното и при другото. Маниакалните състояния могат да стигнат до психоза, както нали, в случая при мен са били с психоза. Връзка с кораба майка. А вече депресивните състояния, тежките депресивни състояния, всички знаем, могат да доведат и до самоубийство. За съжаление, до там водят. Много ми беше приятно. Пожелавам ви хубава вечер и до скоро. Бъдете здрави и благословени!